Здравейте, скъпи приятели! Честито Рождество Христово! Здравейте всички светии! Бъдете благословени! Нека Божият мир и благодат и спасение да бъде на вас и на вашия дом. Честит рожден ден още веднъж на нашия Господ Исус Христос. Роди се Спасител Исус Христос, Господ и Бог. И искам да поговоря относно вярата в днескашния ден, вяра и победа. Как да побеждаваме в този свят. Защото ние знаем, че князът на земята, князът на злото е в действие. Сам дявол, така че единствена побежда, имайки Божия дух в нас, Исус Христос в нашия живот, можем да побеждаваме в този свят. Единствено Божия дух, имайки Божия дух, единствено Исус Христос и деца Божии могат да побеждават в този свят. Единствено с истина и вяра можем да имаме победа над всяко зло. Да имаме победа на този свят. Когато пребъдваме в волята на Божие, когато пребъдваме в Божията воля и бъдем ученици на Исус Христос и ставаме част от ученичеството на Исус Христос. Амин. Бъдете благословени, скъпи приятели, бъдете благословени, скъпи светии. И още веднъж честито Рождество Христово. Бъдете благословени. Амин.